До 30 октомври във Варна в рамките на седмицата на руското кино у нас ще бъдат показани 7 чисто нови руски ленти, които не са показвани пред българска публика. Форумът гостува на фестивален и конгресен център Зала Европа и се открива днес. Звезди на руското кино са у нас, за да представят най-новата си продукция пред българските зрители. Варненци и гостите на града ще имат уникалния шанс да видят тези 7 филма, които няма да бъдат прожектирани по-късно другаде. Филмовата панорама съчетава различни жанрове, съвременни истории, драми, мелодрами и комедии и ще засити различните интереси на зрителите, каза директорът на Руския културно-информационен център у нас Владимир Естрева. Всичките филми са съвсем нови, съвременни нови филми, които почти 90% от тези филми не е показване в Русия. Имам предвид, част от филмите участваха в руските международни кинофестивали, но още не излязали в голямото разпространение. Така че в България, както в София, в Варна и в Бургас, има уникална възможност да се види и ние така помежду си дори я нарекохме балканска премиера. Официалното откриване на седмицата на руското кино е с лентата «Москва, обичам те». Тази вечер входът е свободен. За останалите филми цената на билетите е символична – 2 лева.